Знаете ли какво е електронна или дигитална идентификация? Веднага ви казвам. Тя е определяне на самоличността на едно лице по електронен път чрез смарт-карта с универсален код. Дори имаме прият закон за електронната идентификация, според който всеки български гражданин над 14 години може да разполага с такава. Аз съм Никича и днес на Тесния F1 ще ви разкажа за пилотния проект за електронна идентичност в България, както и за добрите практики в тази област в други европейски страни. Гледайте, ще бъде интересно! На 23 юли 2014 година Европейският парламент и Съветът на Европа приемат регламент номер 910 относно електронната идентификация и удостоверителните услуги, който важи за всички страни членки. През май 2016 в Държавен вестник се обнародва закон за електронната идентификация и правилник за неговото прилагане, а последната им поправка е през тази година. Законът влиза в сила от деня на обнародването му, с изключение на определени параграфи, които влизат в сила от 1 октомври 2020 и началото на 2021 година. Електронният идентификатор е поредица от числа и букви, чиято функция е подобна на електронно ЕГН. Той ще дава възможност на институциите да удостоверят, че човекът, който иска дадено удостоверение или услуга в интернет, наистина е този, за когото се представя. Електронното ЕГН ще бъде записано в удостоверение за електронна идентичност, което всеки ще може да получи на стандартна пластмасова карта, подобна на банковите карти, на USB, а вероятно и като част от личната си карта. Чиповете за електронна идентификация, които се намират върху карти, ще трябва да се използват заедно с четец, който ще струва около 15 лева. По план те ще могат да се използват и чрез мобилен телефон с NFC система. При втория вариант цената на електронния идентификатор ще зависи само от цената на пластмасовата карта, не повече от няколко лева. Съществува заблуда, че електронният подпис и електронната идентичност са два различни термина, които се отнасят за едно и също нещо. Да разберем дали това е така. Всъщност разликата е доста голяма, макар че в технически аспект е едно. Близки са технологиите, много близки. Дигиталната идентичност има за цел да идентифицира нас като личност, като граждани, когато ние използваме услуги, електронни услуги, без да сме там, без да присъстваме. Докато електронният подпис е нашето волеизявление. Значи електронният подпис на практика замества нашия нормален подпис на документ, т.е. те имат две различни административни роли. Всъщност дигиталната идентичност има за цел да замени личната карта в интернет и в интернет услуги. Там, където ние не присъстваме, няма как да проверят нашата лична карта, да видят как изглеждаме, дали сме ние, и за това е необходимо подход, който е достатъчно надежден, така че ние да се идентифицираме пред електронно правителство, по-нататък ще бъде пред електронно правосъдие или пък да правим бизнес в интернет. Но до какви услуги ще имаме достъп чрез електронна идентификация? Вместо да тънем в догадки, нека да разберем как тя се използва в другите страни. Естония е държавата, в която е водеща в Европа. Разбира се, всички европейски държави вече имат изградени цифрови идентичности на своите граждани. Следващата водеща е Нидерландия. Нидерландия също е изцяло изградила своята идентичност на база на своите лични документи. В света като че ли Сингапур и Тайван, може би и Япония са най-напреднали в изграждането на дигиталната идентичност. Там дигиталната идентичност позволява на хората електронно правосъдие. Хората през домашния си компютър се свързват с инфраструктурата на съда и могат да присъстват на заседания, т.е. могат да се съдят докато са си вкъщи и не е необходимо да присъстват в зали. Това спестява изключително много време. Същото нещо, това позволява и затворниците, без да напускат затвора, да присъстват на съдебния процес,
което спестява охрана, транспорт, логистика. Ето един от, основните така, бонуси от цифровата идентичност в света. Да, страните в Азия са силно развити. Там дигиталните технологии са станали неизменна част от живота на хората. Едва ли можем да се сравняваме с тях. Затова нека насочим погледа си към Европа. Например към Естония, чието население от малко над 1 300 000 души можем спокойно да поберем в нашата столица. Бивша социалистическа съветска република, в момента демократична парламентарна република с министър-председател, глава на правителството и многопартийна система. С нея вече можем да се сравняваме, нали? Естония позволява на всеки един европейски гражданин да кандидатства за тяхна цифрова идентичност, тъй нареченото e-residency. Процедурата е много лесна. Достатъчно е да има валидна издадена лична карта в европейска държава и да се подадат документи. Документи се подават през сайт на правителството, на тяхното външно министерство и в рамките на един месец те ви отговарят дали могат да ви издадат или не могат. В случая, когато ви издадат, след получаване на e-residency, на тяхната електронна идентичност, вие имате право като техните граждани. Може да извършите бизнес в Естония, може да създадете компания, можете да си купите къща, дом. Не само естонците, но и всички граждани на Европейския съюз могат да получат електронна идентификация от Естония. Да видим как става това. Ето e-residency Естония. Ето го. Това е техния сайт. Ето тук какъв... Ето първа. Искаме първа. И тук трябва да напишем... Какво да напишем? Иван... Иванов. Сега ще повишим имиграцията. Рязко към Естония след вашето предаване. Така. Така, нямаме. Така. Казваме пети. Юни. Коя година да сложим? 90-та година. Ето имейл. Така. Ето за контакти. Много е лесно. Просто човек така може да имигрира преди да му е такова. Преди да се напие на вечер и да имигрира. И на сутринта ще му изпратят естонски документи. За да улеснят максимално гражданите, естонците са направили YouTube канал на e-residency. Видеята в него са подредени в плейлисти на различна тематика, от това как да си купите кола или апартамент чрез електронната си идентичност, до това как да издадете електронно четим билет за самолета. Включително как да гласуваме по електронен път. Каналът изобилства и от видеа, които са в помощ на бизнеса. Стримват се на живо и безплатни вебинари на теми, свързани с електронната идентификация. Отваряме търсачка, просто пишем e-residency. Ние на едно от първите неща ни излизат канал. Това е канал с предавания, за как на практика с много предавания, които обясняват всяка една стъпка от кандидатстването за електронна идентификация в Естония, както и всички тези бонуси, които ни дава тази електронна идентификация. Естония има данъчни преференции при създаване на електронен бизнес на нейна територия или от нейни граждани. Другото нещо, че който получи електронно гражданство, всъщност може да без да бъде, ето тук показват какво представлява картата,
без да бъде на място в Естония, може да извършва всякакви административни услуги. Те имат над 99% дигитализирано правителство, дигитализирани услуги, местни. Знаете, че те дори гласуват по интернет. Така че естонското правителство е направило всичко възможно да не се налага да се ходи на място и да не се чака на опашки. В случая обясняват на филма колко лесно се използва и какви са възможностите на електронната идентификация от всяко едно кътче на света. И на практика по този начин те подпомагат предприемачите да могат да правят бизнес без да са ограничени от съответната държава или пък да са задължени да бъдат в Естония. А къде е България в цялата тази картина? Дигиталната идентичност е вече настоящето. Все по-голяма част, особено след пандемията, все по-голяма част от бизнеса става електронен, става дигитален, все повече се залага на електронното управление, на електронно правителство, скоро ще навлезнат електронно правосъдие. Знаете, че в България се издава по електронен път се издава свидетелство за подсъдно, т.е. за дали човек е осъден или не, за съдимост. Така че това е настоящото и е много необходимо. Електронната идентичност е изключително важна, спестява време, позволява на българите да бъдат предприемачи в други държави, позволява да ползват услугите на други европейски държави. Българското правителство разработва такъв проект вече няколко години, а часовникът тик-така, защото последните параграфи трябва да влязат в сила в началото на 2021 година. Дали ще се превърнем във втора Естония, само времето ще покаже. За да разберете какво е дигиталното ни бъдеще, не е нужно да гадаете на кристална топка. Натиснете правилния бутон F1. До скоро!